Здравейте, аз съм Боби и не мога без футбол. Най-напред искам да благодаря на всички, които влязоха в фентази лигите на Фенсектор и Спортал. Вие превърнахте лигата на Фенсектор в най-голямата лига в България към този момент, за което съм ви безкрайно благодарен. Напомням, че в края на сезона победителят в лигата ще получи фланелка на любимия си футболен отбор. Този, който е на второ място, ще получи албум на Висшата лига плюс пълната колекция стикери за този сезон, а завършилият на трето място ще получи футболна топка. Тези, които имат местата от 4 до 10 пък ще получат фен чаши. Ако пък в течение на сезона дойде и някое спонсорче, наградите ще станат още по-големи. Така че скачайте в лигата на Фен Сектор, ако все още не сте го направили, код ще оставя долу в описанието на видеото. Влезте и в лигата на Спортал, където пък наградата за първо място е PlayStation 5. Сега преминавам към основната тема на днешното видео, а именно моите скромни прогнози за шампион на топ 5 първенствата в Европа. Започвам с Франция, където май всичко е ясно. ПСЖ. ПСЖ буквално пометоха Нант за суперкупата. Оня ден пък разбиха и Клермон. Да, може би тези съперници не са най-точно мерило за ПСЖ, но все пак. Честно казвам, очаквам един доста по-добър сезон на Лео Меси във Франция. Той вече свикна с обстановката, би трябвало да се е поотпуснал и да започне да вкарва много. Пък ако вкарва такива голове като последния срещу Клермон, леля майко. В комбинация с един много надъхан да се доказва Неймар, след като му бяха казали, че много-много не го искат, добавяме им Мбапе, който в момента е нещо като бог в ПСЖ, плюс един много, ама много кадърен треньор, какъвто е Галтие. Ми няма какво друго да стане, освен титла за ПСЖ. Те миналата година станаха шампиони с огромна преднина, при положение, че почти всеки мач пускаха гол. Какво остава сега? Честно казано, много ми се иска да има някаква интрига за титлата, обаче май няма да има. В Германия нещата май-май също са ясни. Байерн Мюнхен. И тази година не виждам кой може да застане на пътя на Мюлер, Мане, Гнабри и останалите психопати. Ако допуснем, че Дортмунд си бяха запазили Холанд, тук сигурно щеше да ми се изплъзне нещо от сорта. Вярвам, че Борусия Дортмунд може да се пребори за титлата. Да, обаче в момента не го вярвам. Поредна титла за Байерн Мюнхен в Бундеслигата ще бъде най-нормалното нещо и си мисля, че няма какво да се случи. Въпреки че, надявам се Борусия Дортмунд да успее да се пребори за титлата. Преминаваме към Испания, където тази година ще е или Барселона, или Реал Мадрид. Не вярвам някой друг да вземе да се намеси в борбата за титлата. Въпросът при Барселона е дали ще успеят да си регистрират бомбастичните трансфери, които направиха това лято. Дойдоха един автобус футболисти, които все още не е на 100% сигурно, че ще могат да бъдат регистрирани. Барселона продава какво ли не. ТВ права, името на стадиона. Даже по едно време излезе някакъв списък на оферта да си празнувате сватбата там. Само Де Йонг продължава да казва твърдо не на трансфер където и да било. Което за Барселона е сериозен проблем. Депай май ще го засилят към Ювентус, който мен май много-много не ме радва, но кой ми пита мен дали ме радва или не. А на всичкото отгоре, Барселона иска да привлече и Бернардо Силва. Ако всичко с трансферите на Барселона е наред и те могат да си регистрират играчите в Ла Лига, ми се струва, че това е най-внушителен претендент за титлата в Испания. Реал Мадрид не успяха да привлекат Мбапе, нещо, което беше от огромно значение за тях. И като че ли си го смятаха за сигурен. След като той остана в ПСЖ, това ги свари малко неподготвени и те нямаха план Б, защото Холанд вече отиде в Манчестър Сити. С идването на Рюдигер нещата в центъра на защита изглеждат направо прекрасно. Не знам обаче колко ще издържат трите леко устарели мотора в халфовата линия. И все пак, ако тандемът Винисиус и Бензема продължи да работи с темповете от предния сезон, нещата в Ла Лига изглеждат много обещаващи от към интрига. Но въпреки всичко смятам, че Барселона има по-големи шансове да стане шампион. В Италия си мисля, че този сезон Ювентус няма да може да стане шампион отново. Интер ми се струва най-сериозен кандидат за титлата, като разбира се, не подценявам и изобщо Милан. Но ако Лукако вземе, че верно се развихи както през първия му престой в Интер, мисля, че нещата ще бъдат доста лоши за останалите отбори в Италия. Не мога да отрека, че и Рома този сезон ме притеснява адски много. Добавиха Дибала и Вайналдум към един доста стегнат и симпатичен отбор на чело с Тами Ебрахам. А Жозе Мориньо показа, че още е много рано да го зачеркваме с дебелия маркер за футбол, след като успя да спечели лигата на конференциите с Рома. Юве направиха доста прилична селекция, няма как да го отрека, обаче си мисля, че шампион в Италия ще бъде Интер. Да, но не
ама май ще е. В Англия по всичко изглежда, че и този сезон избора ще бъде между два отбора. Манчестър Сити и Ливърпул. Дарвин Нунес вече започна да шие голове в Висшата лига, а Салах продължава да бъде същият непоносимо добър арабин, на когото вече не му се налага да мисли за подновяване на договора, а само за това колко гола да вкара във вратата на противника. Гава в началото срещу Фулъм не трябва да плаши никого. Просто онзи ден имаше един полудял Митрович, който не можеше да бъде спрян дори от самият Ван Дайк. При Ман Сити нещата са ясни. Слагат Холанд отпред и головете идват. Норвежкият нападател дебютира с два гола във Висшата лига срещу Вест Хем и ако не вземе, че нещо се контузи, аз си мисля, че този сезон ще удари поне 25. Честно казано, в момента отборът на Манчестър Сити ми се струва най-сериозен кандидат за титлата. Продължавам с Арсенал, който сам вдигна очакванията към себе си с тази селекция. Жезус буквално летеше в предсезонната подготовка и се очакваше едва ли не в първия матч срещу Палас да вкара 3 гола. Това обаче не се случи. Но пък другата звезда, която пристигна от Манчестър Сити, Зинченко, дебютира с асистенция. Играта на Арсенал срещу Кристал Палас изобщо не ми изглеждаше като за шампион, но да не забравяме какво се случи предния сезон. Първите три кръга нищо за Арсенал, след това обаче успяха да стигнат до битка за място в шампионска лига, така че да не отписваме Арсенал, поне за четворката. Челси продължава да маха нападатели и да взима защитници, което не знам колко е добре. По последна информация Тимо Вернер ще се върне в Лайпциг, а пък онзи ден в Лондон пристигна Кокорея, макар че Брайтън все още отричат, че този трансфер се е случил. Не съм сигурен, че Стърнинг и Колибали биха били достатъчни за титла, но все пак битка за топ 4 ми се струва нещо, което е напълно реалистично за Челси. Манчестър Юнайтед обаче са ми пълна мъгла. Всеки сезон ги включвам в битката за титлата и те всеки сезон ме разочароват. Този път смятам да не ги включа, да видим какво ще се случи. Страхотна предсезонна подготовка, разгром срещу Ливърпул, първи мач срещу Брайтън вкъщи, загуба. Какво да ви кажа. Към този момент Кристиано Роналдо все още е в отбора, макар че ми се струва, че изобщо не му се седи там. Тен Хаг определено му е вдигнал мерника заради пропуснатата предсезонна подготовка, както и заради опитите му да си намери друг отбор, докато неговите съотборници се готвят за начало на сезона. Срещу Брайтън пък го остави резерва. Дет се вика, двамата май много-много не се обичат в момента. Манчестър Юнайтед в битка за титлата. Не, макар че Тен Хаг каза, че в края на сезона ще завършат пред Ливърпул. Как ще стане това, не знам. Аз продължавам да си държа на един шокиращ вариант за шампион. Тотнам. Основна причина – Конте. Други две много сериозни причини – Сон и Кейн. Още няколко причини – Кулшевски, Ричарлисон, Перишич. Отборът на Тотнам към този момент ми изглежда стряскащо от към добри играчи. А ако има човек, който знае много добре какво да прави с такива футболисти, то това е Конте. Доказал го е и в Ювентус, и в Челси, и в Интер. Знам, че повечето от вас се хвърлят на прогноза за шампион в Англия, Ливърпул или Манчестър Сити. Аз обаче рискувам с Тотнам. Какви са вашите прогнози за шампиони на топ 5 първенствата, а защо не и на българското? Аз там ще пропусна, просто се надявам Етър да влезе в А група. Може да напишете долу в коментарите. И за да бъде още по-интересно, един от вас ще спечели ето тази книга. Как може да участвате в томболата? Първо, абонирайте се за моя канал, ако все още не сте го направили. Второ, харесайте това видео. И трето, напишете долу в коментар прогнозите ви за шампиони на топ 5 първенствата и който иска може да добави и шампион на българското първенство. Победителят ще бъде изтеглен на 11 август на живо в моя Instagram профил, така че ако не сте го последвали, направете го, за да може да гледате на живо теглянето. Толкова от мен за днес, до следващия път.